Здравей! Днес ще те срещна с Стефан Вълдобрев, актьор, композитор, автор и изпълнител на песни и филмов режисьор. Можеш да използваш кода непримиримите 30 OFF за 30% отстъпка за Presentation Leader Masterclass на Християн Стоюков, където ще получиш всичко, което ти е нужно, за да планираш, структурираш, създаваш и изнасяш впечатляващи презентации. Искам да изкажа огромни благодарности на хората, оставили писмени ревюта и препоръки във Facebook и Apple, и че са отделили това време от деня си, за да покажат подкрепата си към подкаста. Изключително много ще ме зарадваш и помогнеш, ако го направиш и ти. А сега те оставям с Стефан Вълдобрев. Здравейте, господин Вълдобрев, и благодаря много за приятата покана. За мен е изключително чест такава легенда в моите очи да ми гостува. И ще започна с това, тъй като вие от малък сте звезда, но виждам една скромност в вас и в разговорите, които водихме, и в отношението, да, по какъв начин сте запазили през всичките тези години. Нямам представа. Мисля, че е въпрос на възпитание. Не съм си отговарял, винаги съм бил. За мен всеки човек, с който се срещна, с който говоря и който видя на концерт, всеки човек е важен. И ние всички сме общност от едни важни сами по себе си хора. Всеки в своята си област. И това е някаква философия и някакво възпитание, което винаги съм имал. Друга философия, която виждате и която аз съм забелязал лично на концертите ви, и може би не съм го виждал толкова ясно при други изпълнители, че въвличате публиката в самите тях. Това по какъв начин го решихте да протича така? Не съм го решавал. То си е дошло от само себе си, и то с времето. Може би преди 5 години не е било точно така. Обаче с течение на времето и тия наистина стотици концерти, може би има и такова нещо. Понякога от толкова са много концертите, че ние гледаме сами да си разнообразим програмата и използваш някаква такава възможност, се отваря, ти започваш да комуникираш, после това го повтаряш на другия концерт, после го развиваш и накрая се получава някаква концепция такава, която мисля, че се е дошло от само себе си. Аз често говоря, че нямам сценарии, когато излеза. Виждам публиката преди това, лицата, усещам енергията, в какво настроение са, в каква кондиция, на каква възраст са, макар че обикновено те са общо взето 4 поколения винаги в публиката. Виждам и ние в каква кондиция сме, музикантите, познавам им така поведението. Знам, че ако някой нещо му се е случило, е в еди какво си състояние. И правя си анализ на цялото това нещо и се пускам, тръгва някаква вълна. Аз не съм сърфист, обаче по време на концертите се чувствам точно като сърфист, който се качва на една вълна и гледа да я задържи 2 часа поне. В такъв случай ми е интересно да разбера за подготовката преди концертите, тъй като от моите впечатления съм останал, че групите са с стандартен сетлист за изпълнение, и за пръв път чух при вас, че се съобразявате с публиката. Ние имаме стандартен. Ако всичко е наред, въобще, ако съм предвидил правилно, ние си караме по него и в някакъв момент, примерно, решавам да сменя или да отнема някоя песен от сетлиста. В момента го виждам, че ако използвам метафората за сърфиста, ако продължим с една песен, просто няма вълната, че ни подмине. И го усещам на момента и правя знаки и така държим вълната до край. Вие спомнате, че много често сте по участия, а по какъв начин запазвате страстта си и желанието да се явявате всяка вечер? Еми това го има при всеки актьор, при всеки артист. Артистите това правят, това им е работата. Те репетират 2 месеца, за да може накрая да се представят. То затова се казва представление. Представят това, което са репетирали пред хората. Ако си пък и автор, представяш мислите, които сте вълнували години наред, и проверяваш дали те вълнуват други хора. Оттам идва страстта. Също ме очуди това, че след всеки концерт оставате по 1-2 часа да комуникирате с хората. Да, винаги го правя сега напоследък със свито сърце. Не мога да кажа, че не ме е така страх от ситуацията. Разчитам на интелигентността на
на публиката. Все пак е такава по-странна ситуация, по-внимаваме, някой път слагам маска, някой път ръкавици. Но продължавам да го правя, защото мисля, че пък точно сега всеки има нужда някакси от близост. Като спомнахме за различните типове концерти, има ли разлика в самата подготовка, в репетициите преди това, независимо дали е в малка зала, дали е в голям концерт, дали са частни партията? Не, не, няма. Няма. То ние в момента и не правим и толкова репетиции, защото общо толкова се знае материала, че директно излизаме и се усещаме. Скоро имахме един концерт, три китари в парк. Ванката Лечев, Миро и аз, акустични китари. Ние не бяхме свирили заедно от половин година. Качихме се и просто почнахме да се усещаме. Той е красота. Той е... Има един елемент на джаз в нашите взаимоотношения музикални. Защото както при джаза усещаш импровизацията, нали, основата на джаза е импровизацията. Тук говоря не за импровизации в стилистично отношение, нали, вътре пасажи, джазови пасажи, а джаз в взаимоотношенията. Такъв един усет импровизационен. За важността на хората, и вие го определили отново като скромност, вие се отнасяте по един същи начин към хората, независимо дали са 6 човека, какъвто е... И такъв случай сме имали. Независимо е пълна зала. Аз съм малко виновен в това отношение, може би забелязвам, че се концентрирам върху нещата, които нямам, а не върху нещата, които имам понякога. Так, какво съзнание се изисква да знаеш, че дори пред 6 човека трябва да се раздадеш като за пред пълен стадион? Това е един случай, който аз описах в книгата. Това се случи 2012 година. Ние тъкмо се бяхме събрали отново като група, след като аз 10 години се занимавах с кино и с театър основно. И направихме едно клубно турне из страната. В София беше страхотно успешно. Три пълни зали. В страната не беше така. И не само, че не беше така, ами в един град в Централна България имаше 6 човека. И аз се описвам именно този случай, че ние пред тях излязохме, говорих с групата и пяхме час и половина като за пред 6000. Ами, защото си казах вътрешно, че тези хора са много специални. Значи, те от целия град, сега оставам на страна, че нямаше реклама. Това не беше само наша вина. Нямаше никаква реклама това турне. Просто в началото още опипвахме нещата, работихме там с някакво. Никой не знаеше. Защото в същия град, преди 2 години, летния театър преливаше от хора и това беше един от най-хубавите ни концерти. В същия град. Така че не е точно до... Но просто аз си казах, това са много важни 6 човека, специални, защото точно те са дошли. И както ви казах, за мен всеки човек е значим и си струва да му отдадеш така, енергията си. За това, че е решил да сподели вечерта с тебе. Интересно, че за пръв път сте започнали да пеете на улицата в момент, в който сте бил срамежлив, интровертен. Каква сила си изисква да излезеш и да пребориш страховете си? Ами, аз дълго време правих само това. Излизах на сцената, за да преборвам притесненията си. То не са страхове. По-скоро аз в началото се занимавах с писане на поезия. Човек, когато се занимава с такова изкуство, той е вътре в себе си. И изведнъж някак си се наложи това нещо, това изкуство, аз да го пренеса от мене към другите хора. И се учих как става това. И за това беше това преодоляване, защото един човек като пише, той знае, че ще го остави там, ще го напечатат някъде и някой ще го прочете. Тоест връзката е по различен начин. Когато ти сам го представяш, вече трябва да се научиш как да го правиш. И години минаха, за да се науча как да го направя. През всичките години, независимо с какво сте се занимавали, поне в моите очи сте успешен във всяка сфера. Аз конкретно ще ви питам за музиката. Тъй като си спомням, като излезе песента ви Рай, може би аз съм бил на 7-8 години и тогава си я пях, харесваше ми, след това Форверк, няколко години излезе, отново ми хареса и при няколко години албума ви с песните по-полека, тази песен е за любов, ето така, Холивуд също, ми слушах цяла седмица нон-стоп, ако не и над седмица.
На концертите ви, вие вече споменахте, има 4 поколения хора, които всички знаят песните, текстовете, пеят ги. Аз като малко съм слушал различен тип музика, откакто сега, но вашите си остават и ми харесват. На какво се дължи това да достигате до толкова различни хора? Нямам отговори, то няма и рецепта. Човек като сяда да пише, не мисли за такива неща. Ако е честен творец, човек мисли дали това, което има да каже, е важно въобще да занимава хората със себе си. И ако реши, че е важно, да го направи по най-честния начин. Това е единственото, което ме вълнува. От там нататък нямам идея. Вие отделяте много време за писането на текстовете и за мен също са много важни, успоредни с мелодията. Има ли такъв сегмент от някоя песен, независимо дали е ваш или на друг автор, който смятате, че ви описва най-добре в момента? Тъй като ако някой ми зададе един въпрос, подобен въпрос на мен, аз ще мога да цитирам няколко реда, които мисля, че описват много добре живота ми. Ето, всяко изречение от всяка песен би могло да... има едно универсално, което е валидно за всички последни 30 години и то е аз ли съм или не съм. При мен винаги положението е аз ли съм или не съм, генерално. Може би това е. Тъй като за мен текстовете са много важни, според мен са с много дълбок смисъл и като цяло авторите им влагат невероятна енергия. И аз мнение, че те трябва да се изучават в училището, но вие сте на мнение, че те не са поезия и литература, което ме учуди и ще страдам да споделите защо мислите така. А говорим за текстовете за песни, да. По принцип, генерално. Този спор тръгна от преди 3 години с един мой приятел, който така ме потикваше да напиша тази книга, която вече излезе, книга за песните. Тогава просто на така приятелски разговор на кафене беше току-що бяха дали Нобеловата награда за литература на Боб Дилан. И той с това започна. Абе, Стефан, е така и така, снощи гледах новините, връчили са Нобелова награда за литература на Боб Дилан и аз се сетих за теб. И аз казвам, Станимире, избери си най-скъпото уиски тук и имаш го от мене. Но не говори такива гръмки неща, защото се притеснявам. И той вика, не, остави майтапа на стран, но според мен време ти имаш достатъчно материал, достатъчно текстове, може да напишеш един такъв. Такава книга. Аз казах, да, мислил съм по този въпрос от доста време мисля. И той каза, какво мислиш за спора, който се разрази, защото тогава стана голям спор. Литературната световната общност скочи на наградите, И те казаха, защо се дава Нобел за литература, при положение, че текстовете за песни не може да са литература, че не е точно поезия. Имаше голям спор такъв. Включително Боб Дилан не я прие наградата, точно заради това. Така затвори се, имаше един такъв деликатен момент. Минаха чак 6-7 месеца, когато той... крайна сметка каза окей, от уважение към мене и феновете, но не беше така директно. Той самия, като един умен човек, го знаеше. И аз спорихме с моя приятел тогава и моята теза беше, че текстовете за песни не са точно поезия, не са литература, защото махни ги от музиката, сложи ги само в напечатани и ще видиш, че нещо им липсва. Много рядко е, в много редки случаи, един текст за песен, ако го публикуваш, той ще има така потенциала да бъде и добро стихотворение самостоятелно. Защото той, когато е мислен за песен, темпото му е различно, въобще метрума, всичко му е различно. И аз започнах в моята книга през цялото време като една тънка червена линия, без да го афиширам, без да занимавам хората с това, и го имаше. Как съм започнал да пиша поезия в началото, тя е била чиста поезия. В един момент реших да правя музика с моя песни, с моята поезия, но не ставаше по-странно като форма, по-отвеяно, по-едно странно. И в един момент реших, че ако се правят песни за радио и въобще за хората,
пише се едновременно текста с мелодията. И когато вече започнеш да пишеш едновременно текста с мелодията на момента, то си има собствена форма. И тая форма, тя е така значима и силна само когато двете са заедно. Така смятам и до ден днешен. Много рядко, може би единствено, аз ли съм или не съм, беше отделно така стихотворение, което се получи на добра песен, така като стиковка. И дори от него махнах цял един огромен пасаж. Може би най-добрия пасаж го махнах, защото просто не ставаше за песен. Та така, с този дълъг напоителен отговор, искам просто да кажа, че текстовете за песни са си отделен жанр от поезията. Вие с всичко, което се занимавате, го определяте под една обща шапка, че са форма на изразяване, но ваш център е актьорството. Mm-hmm. Аз прочетох, че не сте започнали първо да се занимавате с него, тренирали сте футбол, след това на пиано също свирили на китара. Пиано, китара, дещо имаше кръжоци, всякакви бях там. Кое ви спечели в актьорството, че го избрахте него? Че то обедини всичките тия неща. И цирка, и киното, което аз гледах много филми, фотография, кръжоци, спортове, някакви писане, всичко това на театралната сцена има място. Всичко се обединява там, всички тия неща. На нея може да си всякакъв, всяка вечер да си различен. И мене това много ми хареса, защото това разпиляване, което, нали, чудиш се къде да тръгне, какво да поемеш. Измъж тази сцена ти казва, че тук можеш всичко да бъдеш от тия неща. И това ме спечели някакси. Но не смятате ли, че това е най-слабата форма на изразяване, поне аз като външен човек, тъй като постановките са си написани, няма голяма възможност да добавиш нещо от себе си? Да, но на тази сцена, ако ти имаш какво да кажеш, ти можеш да го кажеш. Аз имам предвид, че не театъра като да си актьор, да изпълняваш нали, световна драматургия, прекрасна. Защото от това можеш да научиш страшно много. И аз съм учил. Половината от текстовете, въобще от песните съм ги писал докато съм репетирал. Това е рефлектирал. Значи аз съм чел някакви световни драматурзи, световни думи, мисли. Това те обогатява. Но на театралната сцена, ако имаш ти собствени неща, пак това е мястото, където можеш спокойно да започнеш оттам, да ги представяш. Това мисля, че е най-голямото богатство на театъра. И именно заради това ме очуди момента, в който сте ходили с нежелание на работа и сте решили да смените посоката. Какво се получи за да се стигне до този момент? Получи се това, че когато си в държавен театър, имам тази свобода, за която стана дума. Защото аз съм много свободолюбив. Просто някакси не обичам да имам някакви ограничители и да ме вкарват в някакви чужди такива коловози. И в един момент това се получи. Тоест аз репетирах, защото там не можеш да откажеш. В държавния театър предлагат ти някаква пиеса. В началото на сезона, септември месец, влизаш и на таблото има кои пиеси се правят през сезона. Нарича се разпределение. И ти си разпределен някъде. И ти виждаш къде си разпределен, като какъв, като каква роля. Половината неща не са ти окей. Или половината роли, които играеш. Имаш глад за повече. Но някак си правилата са такива, че не можеш да откажеш. И в един момент просто аз си казах, че трябва да си следа моите правила. Натрупваш някакъв опит. Началото играеш всякакви щуроти, идиощини и си казваш, че може би има нещо полезно, което си взел, наред с загубването на времето и да, и караш, продължаваш. Заминавате да учите режисура в Прага. Не ми е интересно, тъй като вие сте първият човек, който е прекарал известно време там. Какви са ви впечатленията от живота, от начин на живота в Прага? Вие ги определяте, че са сходни на българите, чехите? Ами по някакъв начин, да, защото нали все пак се така е славянски език, има общ бекграунд и по време на соца и така някакви има топлина във връзките. От друга страна пък те си много така башка, както се казва,
много странни хора, по-така самодостатъчни, но в същото време много топли. Човек се чувства уютно там, като се носи на отишъл две години, на това толкова красиво всичко, толкова е изрисувано, все едно в една торта, такава торта с къщички и с такова си влязъл, и шоколад, и захар, красиви, говорят едно такова миличко, всичко е умалително при тях. И най-хубавото е, че на всеки ъгъл имаше различен тип бирария или заведение, което просто такова изобилие на заведения. Прага тогава беше много така туристически град. Милиони идвах. И беше наистина така вреше и кипеше. Аз имах нужда да, така, да отворя прозорците, да си проветря съзнанието, да се срещна с колеги от цял свят и успях да го направя. Там имаше колеги буквално от всяка държава на света, Латинска Америка, Западна Европа, Източна Европа. И да, беше полезно прекарване. Аз преди две години гледах... И всъщност учих кино, нали, най-важното да кажа, защото хората може би не са чели книгата. Вие имате предвид, нали, моето учене на кинорежисура, за да знаят хората какво съм правил, не че съм отишъл там на курорт две години. Всъщност аз учих кино и снимах филми и правих и така учих занаят, който много ми допадаше и много беше полезен. Аз преди две години гледах един филм Манчестър Юнайтед от Свищов и за мен беше много трогателен, много хубав документален. И докато се готвих за нашия разговор, разбрах, че вие сте го режисирали. А, не знаехте. Е, това ми беше, да, след като се върнах тук в България, това ми беше така като някакъв дебютен пълнометражен филм. Според мен имате голям потенциал в тази област. Научихте ли нещо от Манчестър Юнайтед Леви Джоб? Ами, да. Той е мил човек, чувствителен безкрайно, с кръг от приятели, още тая общност там. Аз погледнах по-скоро не от към, как да кажа, усмиващата страна, защото или това, че някой човек решава да прекара 10 години да съди, нали, по съдилища, да си смени името на Манчестър Юнайтед, това всеки би казал ха-ха-ха-ха, виц. Но пък аз реших да видя отзад какво се крие за това нещо и това, за това ми беше филмът. Другото е просто така фасада. По-скоро човешките терзания и взаимоотношения и някаква социална дисекция на България в този момент. И защо се случва така, че всеки се хваща в тия времена, всеки се хваща за нещо, за да не го отвее вятъра. Един решава да се посвети на това да се казва Манчестър Юнайтед, друг решава да влезе да емигрира в интернет и 24/7 да играе игри. А, то е едно и също. Намираш си нещо, което да те, така, да те обсеби, за да не те отвее вятъра. Аз чух и за една друга ваша трансформация в живота ви, като младът е бил по-егоистично насочен. По какъв начин го преодоляхте това? Ами, като всеки млад човек в тия времена, естествено си мислиш, че света се върти около теб, всичко се прави заради теб, ти си центъра, морето ти е до колене. Особено пък ако си актьор, завършил театралната академия, знаете, че там сме по-така нафукани, намахани. И с годините, може би така от натрупването и на опити на години, започваш да, така, да виждаш, че, ами, че не е правилна философия, че всъщност всичко се прави за другите хора. И както написах и в книгата, в началото си мечтаеш да продадеш милиони тиражи, да покориш света, да пробиеш в MTV, да подпишеш договор с най-голямата мейджор компания, да пълниш стадиони. И това е нормално в началото. И в един момент разбираш, че всичко това е суета и че като сядаш да пишеш песен, не я пишеш за тия големи неща. Пишеш е за един конкретен човек и за 3 минути от неговия живот. И тогава двамата сте заедно, защото той е с тия мисли и с твоите текстове и ти го виждаш това и това е най-великият момент. И трябва много-много години, за да стигнеш до това.
Аз го видях благодарение на срещите с хората, за които стана дума в началото, че оставам и си говоря. И благодарение на тия срещи видях какво значение имат думите за стотици хора, за толкова много хора. И това ме пречупи. Това ми даде друга перспектива на мислене изобщо. И ме смири по някакъв начин. Вие споделяте в творчеството и в участие за живота си, като цяло сте доста медийно популярна личност, но все пак има ли нещо, което хората не разбират за живота, който водите? И да не са разбирали, като прочетат книгата, ще разберат всичко. Аз такова разголване никога не съм правил и до ден днешен се съмнявам дали трябваше да го правя. Обаче редакторката ми Яна Борисова каза, че щом си го направил, значи вътрешно си искал да го направиш. Аз през цялото време така искам тя да ме убеди, че съм сбъркал, но тя казва, не, не си. Така че мисля, че в тая книга няма нещо, което да не съм казал, нещо, което е било с въпросителни и неразбрано, сега да не се разбере. С постоянно натовареното ви ежедневие, като цяло, коя част от деня си или от седмица или от даден период харесвате най-много? О, част. По-скоро дните от седмицата. Защото мога да тръгна някъде, аз често го правя, качвам се на колата и заминавам някъде и имам привилегията през седмицата хората да работят, а пък аз да се разхождам и да е по-празно, по-пусто. Защото уикендите, нали, всеки е някъде. Така че дните през седмицата много ми харесват. Понеделници, вторници, среди. Жестоко. Какво ви вдъхновява най-много в момента? В момента? Това разбъркване. Някакси все едно като готвиш и, нали, разбъркваш някакви неща, обаче знаеш, че ще стане някакво ястие от това. И в момента това очакване, нали, какво ястие ще се получи от цялото това разбъркване. Това е вдъхновяващо, според мен. Това е предчувствие. Като аз съм от хората, които си мислят, че които предчувстват, че ще бъде по-добре след всички тия истерии и страхове, през които минахме. Аз предчувствам, че търся смисъла на това, което се случва. И знака. И мисля, че е знак, че след това ще бъде нещо по-добре. Тоест, както примерно преди малко споделих, че ми е трябвало години, за да дойде някакъв знак, който да си каже, че така да отхвърля суетите и да се смиря, мисля, че това е някакъв знак, който се случва за света, за същото нещо. И предчувствието ми е, че целият свят някакси ще се смири и ще стане по-нормален, отколкото беше преди. Защото това, което казват, нали, да връщане към нормалността. Но пък аз не мисля, че последните 20 години това беше нормално. Така че това е вдъхновяващо. Този съспенс. В такива трудни времена и в моменти на страхове, има ли мото и сентенция, която си повтаряте? Не, чак мото и сентенция. Аз не си повтарям такива неща. Просто съм отворен с всичките си сетива, за да поемам и да виждам какво се случва. Нищо не си повтарям. Както в началото на разговора ви казах, следвам момента, следвам вълната. Мото и сентенция значи да следваш нещо, сетлист. Господин Вадобров, къде слушателите могат да следят за участията ви и да се свържат с вас? Абе, една официална Facebook страница. Знам, че вече е много старомодно с Фейсбука. Има и Инстаграм също, обичайните за подозрение, иначе Фейсбук е Стефан Вълдобрев. Обаче с Инстаграма нещо не мога да се разбере. Много само снимки и така, а пък аз съм човек на словото, на думите, аз искам да напиша нещо важно, някакси да го осмисля и да напиша нещо към снимката да добавя. А с Инстаграма трябва повече нещо малко да се, по-показно нещо, снимка да направиш, да впечатлиш, да видео по-атрактивно, пък аз
някак си търся повече смисъла, затова съм леко така old school и Фейсбука за сега основното. В какво сте се провалили? В какво съм се провалял? Ами, в началото имах наглостта да напиша две пиеси и слава Богу, че беше самото начало и разбрах, че толкова не са добри, че няма смисъл да си губя повече времето с писане на пиеси от тук нататък. Бях на 24-5 и много добре ми дойде, защото после като си ги прочетох, те бяха някакви такива бълнувания на някакъв човек в алкохолен делириум, една така квази антична драма и една комедия мюзикълна. Така че ето това, примерно си казах, че не бива да го правя и с удоволствие не го правя. Писане на пиеси, да кажем. Виж, сценарий за филм, това е съвсем друго нещо и там не да пиша диалози, но просто да така структурата и фабулата, мисля, че там имам така какво да кажа. А с какво се гордеете най-много? Ами, може би, че някакси, че съм успял през годините да задържа една така, едно приятелско отношение с всички хора, важни около мен, и да задържа някакво любопитство, такова почти детинско, което да ме движи напред. Тоест да не се отпусна, да не се, както се казва, България взема на сериозно там всички тия клишета, които, а просто да се фокусирам в някакви важни неща, които предстоят. Като писане, като създаване, като роля. Изключително много ви благодаря за отделеното време, господин Владобрев. Аз благодаря. Една покана към слушателите. На 23 юли правим големия софийски концерт летен, както последните 5 години винаги. Но този път няма да е в Маймунарника, ще е на стадион Юнак. Така че заповядайте. Преди нас ще бъдат едни симпатяги Керана и космонавтите. Така че ще се забавляваме яко. Само да допълня, вие казвате, че пишете текстовете с мисълта, че ще някой човек ще отдели 3 минути от живота си да ги слуша, но аз мога да ви гарантирам, че са много повече от 3, тъй като не може само един път да се чуе да една песен, но аз лично сигурно има някои, които над 100 съм ги слушал. Е, жестоко. И с нетърпение очаквам следващите ви творчески изяви, независимо дали това ще бъде книга, музика, филм. Е, сега вече да няма мърдане. След книгата вече трябва албум да идва. Нямам оправдание. До сега 2 години казах на музикантите, бе, сори, пиша книга, няма как. Вече няма оправдание, трябва да се пишат песни. Успех ви пожелавам. Благодаря за поканата. Благодаря ти, че остана до края. Ако този епизод е вдъхновил, изпрати го на 3 приятели. А ако искаш да споделиш мнението си с мен или да ми дадеш препоръка, пиши ми във Facebook страницата на Непримиримите подкаст. Усмихнат ден ти желая!